Истории на прибити жени от мъжете си. И спомени запечатали се завинаги. Болка от шамар, лоша дума и насилие. Живот постепенно превръщащ се фат. Омагьосан кръг, от който излизането зависи само от волята. И от смелостта да се изправиш и да направиш крачката. Истории на пребити жени от мъжете си. И спомени запечатали се завинаги. Болко от шамар, лоша дума и насилие. Живот постепенно превръщащ се фат. Омагьосан кръг, от който излизането зависи само от волята. И от смелостта да се изправиш и да направиш крачката. На 31 години съм. Със съпруга ми сме заедно от 10 години и имаме син на 5 години. Той обича да си пива алкохол и през последната една година започна да ме обижда. Каквото и да направя, все аз бях виновната, а най-лошото е, че започна да ме посяга. С течение на времето усещах как чувствата ми към него някак се охладняват и дори започнах да изпитвам омраза към него. Поставена съм на кръстопът. В началото, когато се запознах с него, всичко вървеше добре. Беше добър, мил, помагаше ми в домакинството. Сега единственото нещо, което го интересува, е чашката с алкохол. Много пъти съм си събирала багажа, но все не намирам смелост да се тръгна веднъж завинаги. Детето все го дразни, синът ни вече е голям, но присъства на редовните ни скандали и побоища. Само една част от жертвите на домашно насилие търсят помощ. Това, което спира всички да го направят, е смелостта. Според световните изследвания, европейски, както и в нашата държава има подобно, всяка четвърта жена е била жертва на някакъв вид насилие срещу нея. Тази статистика важи ли за България или тук? Да, същата е. Разликата с, да кажем, по-напредналите държави е тази, че в тях има повече услуги, които помагат на жертвите да се справят и по-бързо да решават социалните си въпроси, хайде така ще го наречем. Профилът на насилника е трудно да бъде определен, защото тези хора изключително рядко търсят помощ от специалисти, за да излязат от ролята, в която са попаднали. Макар и единици обаче има такива, които все пак търсят консултация със специалист. По-голямата част от тях са живели самите те в насилие и не познават друг начин да се справят с взаимоотношенията и с живота, освен или да бъдат те силните, или да бъдат те жертвите. Това е големия проблем, когато си свидетел и израстваш в подобно насилие. Заради това и ние искаме да изместиме виждането по отношение на домашното насилие. Тези, които упражняват насилие, ако са го направили под въздействие на силната си агресия и желанието да контролират другия, много често, ако това се случва за първи път, имат смут от самите себе си и тогава биха могли да се обърнат към нас, ако установят, че една тъмна част от тях, да кажем, се е появила и започва да доминира в живота им. И биха искали да го променят това. Но това е само една много малка част. Проявата на насилие се разглежда като невъзможност да се справиш с друг тип отношения и в един определен момент единият от партньорите решава, че ще доминира и контролира. Или още повече, ще упражнява власт над другия.
за да се почини другия, е необходимо да окаже известен натиск и оттам нататък вече се появяват различни форми. Дали ще бъде емоционално насилие с различни видове обиди, дали ще бъде физическо насилие или някакъв друг контрол, или манипулиране чрез други хора, или изолация понякога. Жертвите биват принуждавани да не се виждат с близките си, приятели, с роднините си. И различни форми има на контрол, включително и финансов. А профилът на жертвата на домашно насилие в психологически план винаги изглежда еднакво. Обединява ги уязвимостта и страха. Страхуват се, нахлува в живота им един страх и те съобразяват цялото си поведение с това, което иска другия от тях. На второ място се чувстват много отговорни и виновни за всяко едно нещо, което извършват, тъй като това е един от механизмите, чрез които се случва домашното насилие, защо не е направено това така или по друг начин. Също така, жертвите са дълбоко наранени и обидени, бих казала унизени. И в голяма част от пораженията върху психиката са именно такива, че човек се чувства унищожен като личност и загубил достоинството си, и за това, че много пъти е обиждан, за това, че живее с подобен човек и се срамува. Това ли е причината жертвите рядко да търсят правата си и рядко да се обръщат към организации, които да им помогнат? Не само. Много пъти хората и жените се надяват нещата да се поправят и вярват, че е хубаво да запазят семействата си и вярват, че е добре да децата им да имат бащи, което, разбира се, е така, и всяко дете е хубаво да има и майка, и баща. Надяват се, че биха могли да се разберат, което е също взаимоотношенческо, че би искал да запазиш семейството си, но зависи понякога с каква цена. Кога е прагът на търпимостта? Къде е той? За всеки човек е различен. За един човек, ако го обидиш, или това би било края на взаимоотношенията, за друг един шамар, за трети счупени ребра, за четвърти тогава, когато посегнат на децата му, самата тя ще се съгласи да бъде жертва. Обаче ако майчината й функция е здрава и той посегне на децата й, примерно, тя тогава би могла да се обърне. Всеки има различен мотив и възможност да понесе болката и страданието. И разбира се, смелостта да реши да се променя. Смелостта на тези, които успяват да се откъснат, в много случаи спасява живота им. Или пък отключва волята на други, които са се страхували да избягат. Психолозите казват, че за съжаление има и жертви, които се връщат в средата на насилие. Това се случва често, защото човек изгражда една такава уязвима и болезнена част в психиката си, която го води отново и отново към същите грешки. Това са хора, които не са реално променили онази част мазохистична в себе си, която е била наранена и не е била излекувана. И оттам всеки следващ партньор отново и отново т.е. намират подобни, за да се свържат, който да причини същото в тях. Какво е болката през очите на жертвите на домашното насилие? Болката за всеки човек е болка. Въпросът е, че едни хора изграждат в себе си нетърпимост и биха могли да отново малко да реагират. Те са по-чувствителни. И други хора, които са с идеята, че трябва да понесат болката и биха могли да я изтърпят
без да си дават сметка, че изтърпяването на болката всъщност касае промяна и на личността им в продължение на много години. Тези, които живеят в насилие, всъщност вече не са те. Те са абсолютно други личности. Как всъщност се променят те? Променят се, като не считат себе си за нищо. Аз съм на 22 години. Преди няколко месеца се запознах с един мъж, който ми е приятел във Фейсбук. Понеже съм модел и снимам дрехи, той ми писа и предложи работа да снимам в съседна държава. Аз съгласих, понеже парите бяха добри, попитах го за договор, дали ще подпиша, за да съм сигурна, че всичко ще е наред. Но той ми каза, че като отида там на място, ще ми го даде. Реших се и заминах. Той ми беше запазил стая в един хотел. Посрещнахме на гарата, хванахме такси, отидохме в хотела. Направи впечатление, че познава мъжа на рецепцията и резервацията беше на мое име. Нищо, че не съм давала лична карта. След което ми взе багажа и ме отведе към стаята. Започна да ме опипва и ме попита дали искам да спим заедно. Аз отказах. Той се ядоса много, удари ми един шамар и започна да ми изважда нещата от куфара и да хвърля навсякъде. Каза ми, че оттам няма да се тръгна. Хвана ме за гушата, метна ме на леглото, след което ме съблече и изнасили. Хванах си първия автобус за България. Психолозите казват, че жертвите на насилието в много от случаите се превръщат в роби на този, който доминира над тях. Надеждата обаче за измъкване от тази примка винаги остава. Когато и да се реши, психиката е странно нещо. Тя помни, разбира се, болката и обидата, но може да бъде от опустошена нива в момента, в който човекът реши да се променя, има право да вземе други решения за себе си. Първата среща с жертва на домашно насилие винаги обаче се запомня. И макар да са минали редица случаи през ръцете на специалистите, както и първи удар, винаги се запечатва в съзнанието. Аз не можех да повярвам, че това нещо се случва. И това беше един случай от Козлодуй, една жена, която мъжът й беше задържал детето й. И аз включително и ходих с нея в Козлодуй, където щяха да ме набият мене. Това е далечната 95-та година, където ме нападна цяла банда подготвена и не разбираща, че аз искам да вляза в съда, да наблюдавам. Изпъдиха ме тогава, попитаха ме коя съм аз, че искам. Каква е тая неправителствена, аз каква съм. И тъй като аз никога не съм била жертва, предприех всички мерки да се спасявам. Беше абсолютно незабравимо в моя живот. И какво се случи след това? Ами тя си загуби детето то остана при бащата, след което беше манипулирано и обработено, и утре ще бъде същият, като умесено подобно на баща си. Когато жертва на домашно насилие обаче позвани за помощ, първата среща и първите думи са най-важни. Както и това да изслушаш всичко, което има да ти каже. Готови сме да я чуем всичко, което ми е донесла и всичко, което тя иска да ни сподели. Правим всичко възможно да се чувства като у дома си и да може да довери нещата, да бъде сигурна, че е на сигурно място и че
Ние няма да взимаме решение от нейния, от името на нейния живот. Тя има право да, ако реши, дори да, каквото реши да направи, ние сме там и т.е. седиме в кабинета, за да й помогнем да осъзнае собствените си чувства, какво се е случило с нея и да започне да вербализира и да осъзнава самата собствените си преживявания, за да може да вземе по-вярни решения за нейния живот. Това е което прави. След терапията, следваща домашното насилие, има много хора, които радикално предприемат промяна в живота си. На някой пък им е нужно по-дълго време да осъзнаят какво става с тях. Не можеш по време, когато те бият, да взимаш вярни решения. Можеш да се спасяваш. Тоест е една стратегия на оцеляване тогава. И тогава помагат социални работници да бъдеш настанен, да оцелееш, да се справиш отново с живота си. А тогава, когато си отделно от насилника, т.е. психичната травма се връща в, просто в умът и в психиката ти, тогава е вече терапевтичната работа, за да можеш да разбереш защо и как се е случило това с теб, с какво ти си участвал в това, как можеш да го промениш. В много от случаите жертвите на домашно или сексуално насилие са в паника, а страхът обзема всичко. Затова и психолозите не могат да си обяснят това, че жертвите много рядко се отбраняват. Получава се един ступор на психиката, паника, от който ти не се сещаш, усилен страх и ужас, не се сещаш какво да направиш. Същото се случва и с жертвите на домашно насилие. В момента, в който ги бият, те се свиват и не се сеща да се отбранява. Напротив, точно обратното. Но трябва да имате в предвид, че също така тези, които са се отбранявали, понякога много по-тежко са пострадвали. Така че не можем по никакъв начин да кажем на жертвите какво да правят, когато те бият в главата. Единственият начин е дали ще бягаш, дали ще се свиваш, да оцелееш. И никога не трябва да упрекваме жертвите как са постъпили. Те са се съобразили в този момент как биха могли да оцелеят. По-скоро биха могли да се защитават хората, които наистина се чувстват достатъчно силни психически. Те тогава се чувстват и силни физически. Това е моето мнение. Хората се различават по едно единствено нещо. Всеки, ако го убият, преживява страх и тъга. По смелостта, с която ще предприемат някакви неща. Нека да направят първата крачка, да кажат на някой. Защото ако кажат на някой, ако ще това да е най-приятел, ако ще да е близък, хората повечето са хуманни и биха подкрепили една такава жертва, биха и казали, че това е несправедливо към нея. Биха могли да се обадят на горещия телефон, на приятел, няма значение. Повечето жертви не казват и го таят за себе си, защото се срамуват, защото не мислят, че нещо може да се промени,
Но винаги може да се промени. В момента, в който ти си казал, това вече е първата стъпка към промяна. Защото можеш да се чуеш как казваш някои неща, които не си се осмелявал да ги кажеш.